Готовиш? 3, 2, 1. Да. Обери ли толкова кръпов? Какво стана? Ей, секунда. Ако искаш сега... Или? Здравейте, приятели! Аз съм Боян Цветков. Аз съм Дани Спартак. Здравейте! Вие гледате рубриката Готвим! Какво ще правим днеска? Ще правим една... Сьонга, обаче... Това е пастърва. Да, извинявам се. Няма нищо, няма нищо. Извинявам се, обаче аз забравих да те питам... Я да чу. ...миналия път. Ти подготвил ли се с Артора? Аз ли съм се подготвил? Да. Ама аз знам за Артора, ти дали знаеш? Добре, откъде произлиза? В България, разбира се. Напротив. Ами откъде? Турция. Така ли? Турция. Хайде, това ще го проверим тогава, щом ти твърдиш, че от Турция, пък аз твърдиш, че от България. Добре, ако искате да разберете, гледайте следващото ми видео. Там ще видите как точно проучих, че от Гърция. От Турция. Окей. Добре, нека сега да се захванеме за нашата пастърва. Имаме спанак. Да. Картоф. И пастърва. Пастърва, не е сьонга. Пастърва. Имаме малко масло, сол и олив зад нас. Сега ще ни трябва да ни обели някой картоф. Аз. Ти, моля. Заповядай. Ще пусна фурната, защото ще ти покажа един начин, по който да сготвим пастървата. Добре. Много чисто, много практично. Това са го измислили французите. Къде най-много се среща пастървата? Ами пастърва има много в България. Това е речна риба, по принцип. Те затова речните риби са по-лигави такива, да. За да могат да се празалят между камъните. Това е идеята на тази сус, която я има. Тя е малко като супол. Ай, според зависи от гледната точка. И да. Сега, взимаме хартия за печене. Да. И ще я сложим ето тук. Взимаме пастървата. Опа. И я слагаме тук. Ти обели тоя картоф, какво става? Ей, секунда. Аз ще взема малко сол през това време. Добре. Слагаме сол. Вътре, хубаво. Uh-huh. Навсякъде слагаме сол. Още малко сол. Точно така. И през това време, когато ти береш картофа... Аз съм готов. Готов си? Да. Да те помоля да вземеш олиото. И... да сложиш малко върху пастървата. Или по-скоро аз ще сложиш. Айде аз. Лекишко обаче слагаме, много малко олио. И малъж. Още малко. Още малко. О! Толкова? Я да видим. Идеално. И ви сега ще ти покажа един номер. Много хубаво. Взимаме пастървата. И я сваляме леко надолу. Сгъваме хартията на две. Ползваме хартия, защото няма да ни се залепи рибата, няма да си изцапаме фурната, няма много неща да ни случат. И сега виж какво правим. Това французите го наричат папилот. По този начин се навива хартията. За да не излиза. За да не излиза какъвто и да е сок от нея. Ага. Виж сега. Цък, цък. Така завиваме, завиваме, завиваме. И всъщност вътре рибата ни се готви, нали, защото тя е затворена. Така навиваме. По принцип може да сложим най-различни неща вътре. Може да сложим лимон, мащерка, малко бяло вино. И те се готвят вътре със самата риба. Трябва ни горе-долу около 20 минути на 200 градуса. Фурната ни е готова. Взимаме рибата и директно я слагаме да се пече. Би ли схвърлил тези обелки, ако обичаш? Тук сме си сложили едно пликче. Мен много ми хареса. Нали? Защо това... трябва иначе да отваряме кофа. Всеки тя... път. Да, а тя ни е на балкона, така че... А тук е много практично. Пликчето... Да. После си го взимаме, изхвърляме го и всичко ни е супер лесно. Да. И чисто. Да. На всичко отгоре.
взимаме един нож, аз ще режа. Добре. Също нямам да верениш, че се познаваме от отдавна. И режеме картофа на тънки шайби. И след това, за да ни се сготви бързо картофа, порежеме на много тънки лентички. Добре. Виж колко са тънки. Ако ги изпечем, ще станат напържени картофки. И ще станат хрупкави картофки. Като бях малък, е така, ядях суров картоф. Той е вкусен ли? И всичко не е вкусен. Дигах температура от него и ми се разминаваше училището. Няма да казвам, че съм ти казвам на майка ти. Да. Добре. Тези картофи ще ги вземеме със ето това масло. Слагаме го в тигана леко да се разтопи. Добавяме малко олио, за да не прегори маслото. И започваме да готвим картофите. Ами добре. Когато те са готови, какво слагаме? Спанак. Спанака. Слагаме спанака. Сега трябва да задушиме спанака с картофите. Добре. И през това време ще си извадиме рибата. Ти обичаш ли пастърва? Гордо. Това не е хубав отговор. Трябва много да обичаш пастърва. Mm-hmm. Или поне тази пастърва. Сега ще опитаме. Ооо, къде си? Не те виждам. Искам под контрол. Така. Рибата ни е много добре вече. Спираме фурната. И... ето тук може да я хванем за краищата. Няма никакъв проблем. Тя не е гореща, ще я преместа и я слагаме на дъската. Затваряме си фурната. Тук имаме една лъжица. Да. С която този спанак всичкия, виж, той изчезна. Нали? А, да. Нали, да. И сега объркваме. Лего ще запържиме абсолютно всичко. Спанака с картофите. Виж, те са нещо средно между сварени и несварени. И запържени. Защото ги правихме през цялото време под капак с масло. Ако искаш, така ще ги оставим леко да се запържат и да видим какво става с нашата риба. Три! Готов ли си там? Две, едно. Та-да-да! Ехао! О, доста добре изглежда. Какво ще кажеш? Ехай, виж, окото е стана бяло. Окото е побеляло, значи е сготвена перфектно. Добре. Сега ще си подготвим тези картофи. Може би тази риба ще може да нахраним двама човека. Да. Като тебе. Взимаме малко от спанака, слагаме на дъното на чинията, взимаме си малко картофи, разбира се, нали така? Да, няма как без тях. Ти обичаш ли картофи? Да. Аз мога да ям картофи под всякаква форма. Yes. И ти ли? Mm-hmm. Да се сложиш така повече, добре ли? Да. Добре. И сега е рибката. И сега рибката ще ти покажа един номер. Имаме нож. Да. С който може да срежеме глава. Точно така. Ето тук. Да. Режеме и тук. И след това режеме от към гърба. Ето да. Тука. За да стане като бургерови филийки. Толска. Режеме. И понеже да. Много хора не обичат кожата, ние ще я махнем. Нали така? Да. Ето, по този начин. Да помагам? Не, тя се удари, виж. Цък, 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 цък. Махаме. Идеално. И сега
Виж тук където се разделя месото, виждаш ли? Да. Значи? Гръбначния стоп, трябва да го махнем. Така. Не, минаваме с ножа. А защо едната част е по-кафява? Ами защото там където е по-кафява частта, да. Значи там месото е по-вкусно. Uh-huh. Сега взимаме това парче и го слагаме отгоре. Добре. И това парче, защото пак имаме кости, да. Ето така ще избутаме. Виж къде ни остават костите? Да. Видиш ли? Да. Цък, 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 цък. Гледа поста. Еха. И след това взимаме пак парчето, махаме се. Много е важно да имаме кърпа. Тук имаме една прекрасна пастърва, която обаче трябва да я посолим леко. Може ли аз да пробвам? Добре, давай. Вилица ще ни трябва. Не искаш ли две? Една за мен и една за теб. Може, с най-голямо удоволствие. Благодаря ти. Та-да-да. Държиш ли? Да. Оп, кост. Няма нищо. Няма да видим сега. Много е вкусно. Много вкусно. Да. Това е един прекрасен и здравословен начин да изядем тази риба. Да. Ако това видео ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала и не забравяйте да гледате следващото видео, в което ще видите какво хората мислят за таратора. Така, успях. Да разбереш? Да. Да видим тогава как си поручил нещата за таратора. Айде. Айде. Чао, до следващия път!